Добър вечер, дами и господа. Вие гледате Централната информационна емисия. Вие сте с информационната емисия. Може би си спомняте това земно кълбо, което виждахте всяка вечер в новините. Преди години, когато нямаше така наречените зелени екрани, ефекта се постигаше именно чрез този видеопроектор. Създадена през 1971 година, тази машина има много дълга история. Аз имам един друг спомен от моята младост. Тази техника беше на времето в КВК клуб Димитровград, имаше подобна в окръжния град и в други населени места. И се оказа, че аз работих като художник към кинификация тогава, кинодружба. Тази техника беше там. След това чух от господин Милчев, че има подобна техника, иска да я дари. И аз останах страшно очарован, че тази техника отново се върни при мен. В момента подобни видеопроектори са огромна рядкост. Те са единици не само в България, но и в света. Техниката още работи и ще бъде използвана за нуждите на читалището. Тя дори стана повод за нови идеи. Това е най-богатият експонат. Аз съм сигурен, че друг такъв експонат няма да постъпи в други подобни музейни сбирки. И затова ще се опитам да го пазим. Поне аз, докато съм в това читалище, ще бъде изправна и ще даваме винаги отчет как се държи техниката, на какво ниво е. Дори имаме една идея да правим нещо като бившето ретро кино или както беше старият КВК клуб, да направим такива събития, за да излъчваме и да правим видеопоказ на стари филми тук в тази зала. Времената се менят, с тях и технологичните ни възможности. Много скоро екипът на ETV отново ще ви изненада, защото от септември ще гледате новините отново в студио.